Тишина, моля, тишина. Започваме, започваме. Мило общество, позволете ми да ви представя тези господа. Преди те сами да се представят, макар че не съм техен представител, нито пък самият съм представен на вас. И така, господата тук са артисти. Това, на което стоим, са само едни дъски на сцена, както благоволявате да видите, и никаква истинска земя. Дърветата тук и те са нарисувани. Погледнете Изабела, нашата красавица. Това не е руменина, господа, а просто грим. Това пък пудра. Тези господа, значи, са артисти и искат да играят пред вас. Какво желаете да гледате? Щастлива и нежна любов? Да! Драма за неверността? Да! Или за злодея и неговата вина? Или каквото и да е, което да изживеят актьорите на сцената и от което всъщност вас няма да ви заволи, господа, но все едно. Те, впрочем, за това са тук, за да изиграят всичко това в пиесата на братя Чапек. Играта с любовта е фатална. Е, господа актьори, пристъпете по-близо, моля. Време е да ви представя. Многоуважаеми господа, това е Гилес, нашият талант лирически. Той в нощ се е родил с Божие знамение, когато сребърният месец бил тък му свързан с чудната Венера. Затова е женствен, странно пасивен и някак удивен. Уважаеми господа, пред вас е Тривалин, живял епично, пълен с буйни страсти. Той е истински мъж, нали го виждате? С наведено чело и винаги за действие готов, мои дами, Тривалин мъж, тип класически. А това тук е Скарамуш, мило общество. Той е нашият комичен талант и мога да се похваля, че нашият луд е истински, а не само маска. Истинското изкуство иска да има истински луд и той е Скарамуш. Да, да, виждам, че познахте. Това е Изабела. Тя е истинска жена. И всъщност това е нейната роля. Сигурно ще питате дали тя е комична или трагична. Не зная, господа, зависи от условията и обстоятелствата в пиесата. Но благодарение на своята привлекателност става винаги за любов. А ето я тук и Зербина. Тя е стара жена и Елена Изабела. Сама иначе не участва. Не участва ли? А кой ти дава пари на заем? Моля, тишина. Пристига уважаемият доторе Белуардо. Той наистина е учен мъж. Патил и препатил. Но по-напред е бил любовник като Гилес, после луд, играл като Скарамуш, а години, щом прехвърлил, станал е мъдрец. Сипел лаконични мисти и нравствени канони в най-различни пиеси, за да придава завършеност на състава и да представя тук някаква си концепция за обществен морал. Но кого виждам, майче е Бригела. Той, пардон, е интригант. Наверно ще го наречете лош, обаче при нас на сцената необходимо ни е злото, защото то с пръста с интригата оплита като такачна лишка и създава онези фигури разнообразни, тъй страшно усложнени и наречени съдба. За сцената той също е добър. Той добър, Боже мой, само да не бях така слаб и пасивен, както сам казахте.
аз би го убил. За Бога, Гилес, оставете тези лични работи поне пред зрителите. Или поне ги кажете в стихове, както ви приляга. Няма да говоря в стихове. Нека публиката знае какъв е Бригела. Нека знае, че рисува и пише порнография и я продава на ръка. Да, че за пари води при Зербина селски момичета, а тя го води при Изабела. Нека си съставят правилно мнение за тях. Та Гилес обижда. Та Гилес обижда не нас, а Изабела. Девица, девица е тя. Ако не вярвате на мен, Бригела, попитайте веднага доторе Балуардо. Какво говорите, Бригела? Как бих могъл аз да знае това? Не зная, доторе. Тогава нека някой попита Скрамуш. Оставете, Скрамуш, господа, край на караниците. По-добре да започнете да играете, публиката се сърди. Ето сега пиесата ще започне, тъй както са започнали всички останали пиеси. Кажете си приветствието, синьор Доторе, и по-бързо започвайте. Уважаема публика, благородни дами, високопоставени господа, честни и почтенни граждани. Като най-стар от трупата ви поздравявам с добре дошли и си позволявам най-напред да ви запитам, защо сте дошли тук? За забавление? Или сте тук за нашето изкуство? Но ако играем добре, вие до толкова ще повярвате, че сме самите герои, та чак ще забравите, че сме творци. Тогава защо? Защо всъщност играем пред вас? За да се страхувате за доброто? За да се чувствате за мъката? За да се радвате накрая, когато победи правдата, моралът и честта, както ще се случи на сцената, както става и в живота? Свършвам. Още веднъж. Добре дошли между нас. А нашият стремеж ще бъде още по-добре да си загубите времето при нас. Което се случва както на сцената, така и в живота. За да не ви дойде на ум, че докато стоите тук, вашите съпруги ви изневеряват вкъщи. Че съпрузите ви имат възможност да ви излъжат. Че, например, слугините в това време ви четат писмата. Че в дома ви се вмъкват крадци. Скарамуш! Сега. Идвам след минутка. Какво ще кажете? Хубав театър и стънчено общество. И нашите места си ги мива, нали? Добре се вижда публиката. О, ако гражданите знаеха колко хубаво е тук горе. Кой пристига? Кой пристига? Господин Гилес? Господин Тривалин и Бригел. Какво ли правят тримата съперници заедно? Но, господа, вие ми се сърдите заради Изабела и двамата. Защо се очудвате, че заради Изабела? Не, чудно ми е, че и двамата, добри ми Тривалине. Защо се очудвате, че и двамата? Защото заради Изабела, скъпи ми господине. Аз не исках да кажа друго. Погледнете какви хубави крака има Изабела. Виждали ли сте някога такива крака, господа? От кога Изабелените крака са нещо ново? Престанете, Скарамуш. Изабела ми каза, че от днес би искала... Как се изразя по-правилно? Искала би... Или би, би искала да принадлежи само на един единствен мъж. На кого, Бригела? Ами, не зная, господа, на един единствен мъж. Не зная кой е той, но да си призная, бих искал да съм на негово място. Изабела наистина е великолепна жена. Защо сега Изабела не принадлежи само на един мъж? Сигурно, защото Зербина не й позволява. Зербина прави и друго. Тя... Всъщност ви дава под лихва парите, които получава от господата за това, че ги води при Изабела. Но скъпи Гилес, какво ви стана да не ви прилуша нещо? Оставете тази потла жена. Коя? Изабела? Не, Зербина. Изабела е нейна жертва. Ако знаех какви са тези пари,
Ако знаех с какъв позор, с каква скръп се свърза. Само Зербина е виновна. Тя прави всичко. Изхвърляйте Зербина от нашето общество. А, това ние сами не можем, скъпи Гилес. А по-добре и кажете, че директорът ще изгони от нашата трупа, ако не престане да ни позори със своите своднически игри. Вървете, вървете, скъпи Гилес. Не му мислете много, ами по-добре идете още сега. Тръгвайте вече, де. Ето ни вече сами, мили Тривалине. Сега вече мога да ви кажа нещо. Този, на когото иска да принадлежи Изабела, сте вие. Да. Именно вие. Тя сама ми довери това. Това не е истина. Че за какво да лъжа? Да не ми става по-топло от това. Каза ми също, че трябва да склоните старата Зербина. С какво мога да спечеля старата Зербина? Ами с... не зная. Може би трябва да дадете на Зербина някакъв подарък. Ага. Тя обича такива работи. Ага. Но аз нямам пари, Бригела. О, това е треболия. Виждате ли, аз имам една сумичка, която съм спечелил от литературната си дейност, понеже... Аз пиша. Да ви дам кредит, а? Да бъдем приятели. Ще ви дам заем 500 с 30% лихва. Какво? Това е нищо. Зербина, например, иска по-висока лихва. Какво ще кажете? Хайде, вижте само как се усмихва Изабела. Мисля, че искате твърде много, Бригела. Но Тривалине, вие имате все пак най-добър шанс. Героичните характери сега печелят пред публиката голяма популярност. Най-много след година ще бъдете ангажиран в някоя постоянна трупа, не мислите ли? Да. Прав сте, Бригела. И още нещо. Гилес е задължен на Зербина с 400. Това съвсем не стига за неговото капризно бельо и панделчиците му там. Вие разбирате, че с това иска да се хареса на Изабел Маменбург. Какво? На Изабела? Но разбира се. Мисля, правете на сляп. А който гледа, той много вижда. Например, това, че Гилес се кара с Зербина. Че Зербина е бясна и си искра парите обратно. И че Гилес, сега ще дойде при мен да му помогна. Как? Моля ви. Сега ще кажа. Кажете, как мога да му откажа, освен ако още сега му покажа документ, че съм дал парите си назаем други му. Вече разбирам. Дайте ми тези пари. Да, ето сега. Между другото, ето само тази бланчица, мили ми Тривалине. Елате да подпишете полицата, да, за да мога още днес да покажа Магилес. Айде, тръгвайте сега, защото някой идва. Аз стоям да взема парите, тях ще получите после. А сега ще изиграя една сценка с Гилес. Мисля, че това е той. Вървете, Тривалине, да. Тичайте бързо, преди съперникът ви да се е показал. Няма. Колко е страхлив, Тривалине. Видяхте ли как щом ме видя и кога? Знаете ли, Бригела? Да. Зербина каза, че директорът не може да я изгони, защото сам е дължал някакви пари. На къде побягна, Тривалин? Той побягна до... До вечерната каса отиде. За какво ви трябва? За нищо. Бригела, но между нас да си остане... Дайте ми взаем 500. Колко? 500. Взял съм ги от Зербина и сега искам да ги хвърля в краката тези своднически пари, защото любовта ми към Изабела е измърсена от тях. Ама аз нямам нищо, милики Гилес. Вашата чувствителност ще трябва да почака още малко. Бригела, дайте ми 500, Бригела. Зербина вече обяви изтичането на срока и до утре сутринта трябва да върна парите. Но аз нямам, миличек, честна дума. Бригела, аз съм разорен. Къде да намеря тези пари до сутринта? Не, наистина нямам. Сега, като нямам. Господи, Бригела, вие разбирате колко съм нещастен. Аз това го разбирам. Обаче това е дреболия, мили Гилес. Аз знам нещо по-лошо. Тривалин има пари и сега иска да заживее с Изабела. Казват, Зербина вече уреждала това. Не. Та вие знаете, че за пари Зербина прави всичко. А казвам ви, Тривалин ще получи Изабела. Не,
Кълна ви се, скъпи Делес, това е истина. Всичко ще се реши още тази вечер. А Тривалин бърза. Защо се страхува от вас? Да, страхува се, че Изабела е по-склонна към вас. А както е всъщност? Пригела наистина ли? А не зная, скъпи. Но вярвате ли изобщо, че Изабела би могла да обича Тривалин? Този бик, тази груба, тривиална сила, този брутален и долен Тривалин, тривиален Тривалин. Не знаете ли, Гилес, че жената може да се омайоса само с възвишен дух? Жените бях над попоетите, Гилес, жадуват цигулка, вдъхновен любим за великата лира на чувствата. Не знаете ли, че жените обичат поетите? Не знаете ли, че жената иска да бъде победена от духа? Наберете смелост, влеснете като поет. Не знаете ли, че жените отстъпват пред силата на чувствата и изкуствата? Нима наистина. Не знаем ли, мой? Убедете се сам в това. Търсете, откривайте, бъдете щастлив. Изабела, елате тук. Уважаема публико, тихо, публико, господин Гилес ще говори с Изабела. Тихо, сега слушайте, какво ще си говорят те, мамата. Господин Гилес, аз... Изабела, вие... Аз също, Изабела, аз... Дали не съм отдал на вас сърцето свое болно и печално? Там, във вашите ръце. Не, господине, не е там. Само моля, погледнете и веднага бихте го видяла. Не, господине, наистина, това е моята подриера и парфюм, а това е кърпичка. Това е вашата кърпичка. Само минута, позволете лицето свое в нея да притисна. Ах, господине, обикновена кърпичка. То кърпичка не е, Изабела, това градина е. Акации аз виждам и ухаещи цветя. Луната свети там, пътечка имата, пътникът се размечтава, а Гилес сам по тях върви и кърпичката носи. А, господин Гилес, не! Ви кърпичката ми върнете. То не е носна кърпичка. То носна кърпичка не е. Това жена красива е, която до прозореца стои, облечена в бяла рокля и мисли за любов. Навярно мисли за любов. За Гилес тя блянува, а Гилес до прозореца стои и свири на цигулка. Луната осветява кърпичката бяла и спила сълзите му. Но друго аз сънувах, чуш умрял съм. И бисерните ви сълзи се ронеха в моите рани. Не, друго, че заедно с мене в каляска стара и войните коне ни носят из древни градове по галтераните кои... Скъпи мой, шът, скъпи мой, извинете, че ви прекъсвам, но така налага необходимостта. Разрешете, скъпа Изабела. Една минута, Гилес. Няма време за излияние. Помнете, че се касае за Изабела. Обичам ли съм така нещастен, че се озироня. Хайте и щастлив, че радост блика в мен, но плаче горе. Шът, стига. Оставете това, Гилес. Аз не разбирам от поезия. Внимавайте сега, по-добре Тривалин да не получи или по-скоро да не купи вашата Изабела. Какво да правя, какво? Вие всъщност... Не можете да ухажвате Изабела. Помнете, че сте разорен човек. Моите артистични шансове са прелоши. Какво? Не се лъжете. Какво? Не страдам ли? Не съм ли достатъчно трагичен? Достатъчно сте, но не се борите, скъпи Гилес. Публиката иска борба. А да не съм борец, динамик. Динамика иска публиката. Изабела също. Действие е нужно на сцената. Аз предпочитам да стана танцор. Сега. Не разваляйте пиесата. Вие трябва да искате само Изабела. Да, вие трябва да я отвлечете по време на представление. Те отвлека? Имайте смелост, скъпи Гилес. Или ще трябва да заплатите на зърби на дълговете си, или пък да избягате с Изабела. Избягам? Да. И заедно ще тръгнем в старата каляска. И враните коне ще не носят бързо неща и старите заспали градове.
В тази лунна нощ ще тръгнем двама. А така. Изабел. Добре, Гилен, желая. Не си той видял. Хубаво, всичко. Ясно. Желая ви го всичко това. Но сега вървете и намерете старата каляска и враните коне, защото иде Тривалин. Гилес ми е противен. Боже! Голям слабак. Да, какво говорите? Ще ви кажа нещо, Тривалине. По време на това представление Гилес ще отвлече Изабел. Какво? Да. Гилес омагьосва със своя мазен и фалшив глас. Иначе нямаше да навива публиката да ви освирква, когато играете. Да. А Изабел? Изабел? О, наивни човече! Мислите ли, че Изабел може да обича истински Гилес? Тази захарна тръстика, този сладникъв бобривец, този побъркан красавец, а който се рисува като госпожица. И още нещо, и е съвсем скапан отвътре. Не. Ами какъв артист е само? Този епилептик, този бъбривец, този шантов идиот, този... Сега, мислите ли, че Изабела може да го обича? Не! Изабела! Аз не знам дали не, мили Тривалине. Ако аз бях тя, например, значи тя не би могла да обича Гилес, но да вземем под внимание, че той пък би могъл да отвлече Изабела. А после у нея би се породило някакво чувство, посредник на любовта, защото такова отвличане е действие. Действие? Да, мили господине, да. Това жената най-обича, действието. Безстрашието, насилието. А освен това, по този начин Гилес някак си ви побеждава. Кой по... Гилес? А жените обичат победителите. Гилес да ме победи? Аз говоря, че жената много обича това, Тривалине. Тъй като жената е създадена да бъде побеждавана. Тя иска да бъде победена поне от най-силния. Да, това е природен закон. Жената обича героите. Това вие не може да промените. Жената обича кръв по ръцете на мъжа. Да, много кръв. Тя иска да бъде плячка. Който победи, на него се пада плячката, а тя ще бъде велика. Къде е Изабела? Коя е Изабела? Плячката? Изабела, плячката. Тя, Изабела... Изабелче, елате тук. Господин Тривалин иска да говори с вас. Мои дами, Тривалин, мъж тип класически и винаги за действие готов. Господине! Желая с вас да разговарям, но не искам да говоря. Че думите измислица са на празните бобривци и лъжци. Почтено ли е той да нижеш думи съблазнители и мазни, хитрости и гъвкави лъжи? Ах, Тривалине, не! Нека друг подслажда своите лъжи безсрамни и да говори с меден глас. Кармин да пръскат боядисаните му уста. Аз просто искам да ви кажа, че ви се таковам, че ви се покланям и ви тако и ви обичам. Да. А също, да. Тривалине. Да. Как ти ти му? Да. О, богове! Ах, да. Аз също те обичам. И то така, че ослова нищожни, като подли слуги ме поразявате, а празни звукове сте само. Не улавяте и не обхващате това, което в устата ми напира и да бъде назовано иска. О, изплъзващи се думи! Езикът ми ви търси и опипва в зъбите, но ви отлитате и твърде плъзгави сте да ви хвана, да ви скрия под езика и изтътна фърля. О, моя Изабела, чуй, обичам те така,
че да разтърся искал бих тази сграда и кръвта да плисне върху гражданите тук. О, да. Оръжие ми дайте! Не! Не, за действие жадувам. Това хубаво. Вей, мъже почтенни, които дала там седите! Кой сме с мене да се бие за тази тук? Жена! Абе, там долу може да... Агилеса! Нека се яви от вас, о моя публико, то, с който моята Изабела побежда. Мой дами! Мой дами, Тривалин е винаги за действие готов. Готов, винаги готов! Ще се осмели ли някой, който иска Изабела? Нека тук излезе! За трети път го призовавам! Тривалине! Аз! Аз не! А той, доторе! Той иска Изабела! Доторе! Не той! Не! Аз искам! Той също си иска да я полекува, което на неговата възраст ми се струва ненормално! Смей се ти! Смей се на възрастта ми! Смей се! Кажи, обичаш ли ме, Изабела? О, да! О, колко са щастливи! Ето, вижте, природата сама намира своите пътища. Не е порочното и що природата е дала. Да, само в природното търсете своето щастие. Господа, чуйте ме! Само не се плашете! Искам да ви предупредя, че театърът гори! Спокойно! Спокойно, господа! Спокойно! Тази публика няма такт и не разбира, че исках да я чупя на страна, докато Тривалин и Изабела се целуват. Не гледайте! Моля ви, гледайте, когато актьори се разсерят да се любят! Държат се тъй, че тук става просто невъзможно! Еми тогава вече няма да играя! Чакай, къде отиваш, Карамуш? Отивам си! Но идва Гилес! Ако иска, нека той играе моята роля! Вие, Тривалини с Изабела? В толка страстна? Момичето ми тук пуснете и бързо да ви няма. Ау, Гилес, наистина ли? Причини нямам да изчезвам срано, аз не крада. А наричам кражба той с ласкателства жената да превземаш и злоупотребиш така със слабостта безпомощна и подло да превземеш вместо честно да я постигнеш със сила мъжка. Гилес, засрамете се. Кажете, Гилес, приготвена ли е каретата? Девойката, пуснете. С какво я купихте и как не ви е срам, че купувате това, което сам мъжът спечал? Каретата, Гилес. Тривалин, не купува той, що с любов си изкая, е спечала той, което сам... Женка! Върви, защото върви. Търси в партера, къде са скупчени жени. Отъркай се или мечтай и се върти като пиян край прелестните фусти. Говори, кихай, омагосвай! На всички се подлагаш. Върви, но долу. Че горе тук е Тривалин! Той е силен. Тога седи в цирка. Ала чуй, любимата ми няма да отнемаш. Мой дами, Тривалин, тип класически, значи от една... Лъжеш, съчиняваш, обожаваш, то и всичко е, което не разбираш. Твоят мозък се върти единствено около словата имам. Да притежаваш, да си господар, това си ти, а не да чувствуваш и да разбираш. Да мислиш, че жена се притежава. О, това е лудост страшна. Да отброяваш прелестите и да говориш, това е мое. Кое глупако може да е твое? Нищо. Нито лицето, нито сянката и погледалото, нито парфюма от косите, нито сънищата най-красиви, нито тайните чаровни. Благодаря ви. Жена да притежаваш, купи си я, но всъщност няма да е твоя. Купи я 100 пъти, едва ли повече ще стане твоя. Господа, чуйте ме, вие сте обезумели от младостта.
Аз съм по-опитен и бащински ви казвам. Редете думите без страст, че думата е такова було, което разума ослепява, според Цицерон. Да, да. Гилес, ела за минута! Ела за минута да подържиш разместение се Тривалин! Пък аз ще изиграя вместо тебе някоя сцена! Се се бият ли? Мислите ли, че наистина ще се бият? Не! Гилес! Господа, не дайте така. Устрете сега караниците. Те са безплодни. О, господа, я по-добре. Погледнете какви разкошни крака има Изабела. О. Гилес, какво ще кажете? Виждали ли сте такива обувчици? Ох, Изабела. Господин Гилес. Вижте, скъпи Тривалине, каква прелест, каква грация. Ще позволите ли, Изабелче, малко да ви повдигна рокличката така малко? Ето, опаля. Благодаря, Изабела. Ах, господин Тривалин. Ами, при това положение още малко, а? Така, така, така. Виждате ли добре, господа? Виждате ли тази закръгленост? Тази сила и твърдост? Тази безупречна линия? Познете я, Пригало! Добре, скъпа Изабела. Вашата работа на сцената привърши. Значи и ролята ви е към края си. Целувам ви ръка, хайте. Кога, о, Гилес, ще ти плаци твоята бяла маска? Изчезвай от очите ми, палячо! Сърцето ме зове да те убия! Ще ме убиеш, защото се страхуваш от мен! Защото знаеш, че Изабела може да се победи само с дух! Защото знаеш, че жените си падат по поетите! Жената е непостоянна и луда да слуша приказки, но знай, Гилес, че Изабела обича героите, обича действието, смелост, насилие и кръв по ръцете на мъжа! Знай още, че жената иска да бъде плиячка! Злодеи са наистина поетите! Има ли нещо по-подло от това, да превземеш жената с измама, тъй както злодеите крадат? Махни се от очите ми, страхливец! Тривалин, какъв герой, навсякъде те знаят като пияница, грач, мошенник, хвали пуцко! Като крещи за своите победи е страхливеци, безделники, лежал в затвора и грубиян пръстък, когато изхорят от всяка кръчма. Твоите ръце са мазна каша от кашкавал. Кашкавал? Ти се подпухнал от пялство, трудът си напомпан цял и съвсем безсилен. А ти си палячо! Ти си нещо си, какво ти си сбъркан! Крадеш снитове, кокошки! Всяка твоя дума е лъжа! Ако си измил от лицето ти пудрата, ще можеш да види как си таки... Просъвтял! Просъвтял! Съвсем си повятнал! Имаш рибички очи! Изабела ще бъде моя! Ще бъде моя! Послушай... Глупако. Кой? Само с цената на моя талант, на моята лира, цигулка, сърце. Тя ще бъде моя! Ало, господа. Тихо. Сега, дайте да решим. Щом от вас никой няма да я отстъпи, и тогава... Значи, имам аз една идея. Идея имам. Да, обда! Разделете си я наполовина. Ох, злодей! Аз хвърлям своята ръкавица. Покана за дуел! Приемам. Тривалин. Какво? Дуел? Сега. Оръжие ми дайте каквото идея. Пред всички вас тук ще убия.
Гилес! Ще се бия с Тривалин пред вашите очи! О, Гилес, за Бога, Гилес, не правете това! Та вие сте толкова слаб и после, вие като лирик не сте обвързан с честолюбие. Можете да отхвърлите дуела. Защо всички казвате, че не съм способен на действие? Оръжие ми дайте! Тривалине, за Бога, отстъпете тогава вие! Тогава вас не ви отива да се биете с Гилес? Ми той дори не е ходил войник. Не, Изабела ще бъде моя. Не! Не! Гилес! Гилес, не се би! Ти не умееш да стреляш! Скаравуш! Изабела и моята любов ще ме водят в боя. Оставете това, Гилес! Дуелът не ви отива. Вие сте лиричен характер. Вие трябва да пишете стихове, да бъдете тъжен, да страдате, но да умирате сега. Това съвсем голяма във вашата роля. Доторе, но аз бих искал да умра за Изабела, доторе. Кога бих могъл да умра по-красиво от сега? Оплакван от своята любима. Нали, мила моя? Никога, доторе! Ах, аз кърша ръце и в сълзи съм облян. Беда! О, беда! Колко е фатална любовта. Силна като смърт. Скаваруш, скарабуш, пистолетите! Ще се бия. Ще се бия. Не сигурно ще загина, но... Ще се бия. Господа, аз... Гилес. Родил съм се в нощ, когато месецът любовен е бил свързан с блестящата Венера. А с лютна сребърна съм и на цигунка плача. Изпълнявам стихове и досега живял съм 26 години. И където и да съм играл, добре съм бил приет, за което ви благодаря. Дано историята са моите любов. Остави скръбен спомен ваш. Аз съм Тривалин, мои дами. Рен съм през деня и стар съм 30 години. Израснал съм в ограничение и тялото си закалих. Вижте, мислите, вижте, вижте как масивно и пропорционално израснал. Епично съм живял. И герой винаги играе. Ако загина, то ще е на Бога от ръката. Тогава знайте само, че е загинал мъж, силен, че е загинал Тривалин. Мой господа, аз съм Гилес. В нощ съм се родил, когато бялата луна във връзка е била с блестящата Венера. Аз пък съм Бригела, аз съм, пардон, подлец. Интригант. Затова ще трябва да ме извините. Добре да е, ама при нас на сцената е необходимо злото, но още по-необходимо е в живота, сред всички вас и страстите ви. Аз цял съм ваш и съм, пардон, подлец. Сега всеки да застане на своето место. Гръб един към груд и щом кажа три, бързо се обръщате и стреляте. Едновременно! Добре, започваме. Покажи, Гилес, дулото ти трябва да е твей. Оправи се. Пръстите. А, така. И сега натиснеш. Само смело с Гилес и всичко ще свърши добре. Скръв. Готов съм. Да започваме. Бог с тебе да е, Гилес. Едно! Почакай, къде е Изабел? Отзади, гледа към тебе. Ако умра, скъпи скремуш, предай на Изабела, че я обичам. Кажи, че няма по-голяма любов от любовта на той, който е умрял заради нея. До сега не съм и казвал, че я обичам. Съобщи и това едва след моята смърт. Кажи, че съм умрял за нея, че последната ми дума принадлежи на нея. Кажи, че... С нейното име съм умрял. Разчитай на мене, Гилес. Започваме. Скърмуш, тук ли си още? Кажи по-добре сега. Предай, моля ти се, веднага, че умирам за нея. Мисля, че ще е по-добре след това. Значи после. Доторе, момента, доторе. Загинали? Отворете седефеното съндъче, което нося винаги със себе си. Да. В него има мои ръкописи. Да. Издайте ги.
в розовия клазен и корици. Така. На първокачествена хартия. Приложете и портрета ми по гравюра на Вато. Няма да се правите за гравюрата, нали, доторе? Добре, добре, скъпи Гилес, на себе спокойно. Ще свърши ли най-после? Да, сега веднага. Доторе, доторе, обложката на книгата нека бъде златна, помнете. Няма да забравя, няма да забравя. Момент, какво още щях да кажа? Скарамуш. Не искате ли след мен да носите тази дреха? Мисля, че ще ви свърши работа. Благодаря, ще я нося. Бих искал за последен път да посвиря на цигулка. Останете на място. Момент, не мога ли да се простя с Изабела? Не, това не може, Гилес. Пощадете нейната чувствителност. Да, добре. Тогава поне с зърби. Да започваме. Но, господа, чакайте, моля ви се, господа, така не върви да се биете тук. Господин Гилес ми дължи пари, от кого ще си ги взема после, като го убият? Не позволявам да убият господин Гилес. Да, разбирате, не позволявайте, може. Виждате ли, аз не трябва да си бия. Зербина, след 3 дни ще ти върна парите. 3 дни след смъртта? Зербина? Та господин Гилес може да ви отстъпи издателските си права за стиховете и ръкописите си. Освен това, там има и други разни фринтифлюшки вещи. Да, виното му бельо ще стане на Изабел. Но то е малко. Аз си искам парите и ще скърбя много за господин Гилес. Боже мой! Какво да правя? Не, нямаме много, но всичко принадлежи на Гилес. Пардон. Не, Зербина. Аз ще гарантирам за него. Не приемам. Но аз приемам, млади човече. Дайте. Гилес, мога ли вече да дам знак? Публиката чака. Почакай, още малко скърбаш. Бих искал да пия вода. Някой да ми даде малко вода с захар. Айде, стига, скарабуш, почвай! Веднага, секунда само. Какво още искам да кажа? Скарабуш, докторе, скарабуш, какво още искам да кажа? Не, почакай минутка. Искам да се обърна с няколко думи към публиката. Не, още не. Колко прекрасен е живота! Скарабуш! Три! Помогнете, Гилес е ранен. Какво? Как се възможно? Доторе, какво му е? За Бога, спасете го! Спасете го! Боже! Мили Боже! Сърцето му все още бие. Случило ли се нещо? Гилес умира. Бригела! Не си отивайте! Кажете ли, съм ли прав? И кой се успелява да му гори? Здрави някакъв си! Живота и крехко устроен, че да го изживее, не може. Какво? Какво, не страдаше ли все? Загасете, защо ми светите в очите? Гилес, искате ли нещо? Как искам да съм вкъщи. Бих искал още да се поклоня на публиката. Не, скъпи Гилес, по-добре не дейте. Лежете си спокойно. Добре, ще си лежа съвсем тихо. Той защо стреля така подло в гърба ми? Защото ти не се обърна. Да, забравих. Скарамуш, на гърдите ми има една кърпичка на Изабел. Дайте ми я. Как стана така, че има кръв? Нали съм ударен в гърба, а не в гърдите? Не говорете толкова много, Гилес. Ще се умори. Не, Изабела, не. О, кърпичка не е то. Това градина кикна. Гилес по пътечка ходи. И кърпичка целува. Не, ето кърпичка. Жена е бяла, която моли за любов. Или Боже, колко е хубав. Бедният млад господин, всяка девойка бих го обикнала. Що трябваше толкова рано да умре? Аз бих могла да му кажа, кое момиче го обича. Нека само някой се усмели да каже, че неправилно съм стрелял. Това е трябвало да се случи. Защо ми пресича пътя?
Защо иска Изабела? Изабела принадлежи на мен. Господин Тривалин, Бригела ми преотстъпи полицата, която тази вечер сте му подписали с Доторе и Скарамуш. Бригела до сега не ми е платил за нея нито грош. Това не ме засяга. Вие не можете да го докажете. Той взе също багажа и дрехите ви. Какъв багаж? Къде е Бригела? Пазете тишина. Гилесумир. А, уважаеми господа, уважаема публико, аз съм Гилес. Как беше по-нататък? В нощ родил съм се, когато бледата луна във връзка с Венера е била. Аз лютня сребърна съм и стихове от рая. Трябвало е да стане. Елизабела моя! Да ми победи! Къде е Изабела? А! Гилес е мъртъв. Луна, твоят любим умря. Къде е Изабела? Сербина, доведете ми Изабела. Господин Тривалин, каляската чакаше. Господин Бригела се прости с мен. О, господин Бригела е истински кавалер. Къде е Изабела? Отиде си. Да не съм и лелята да я търси. Замина с господин Бригела. На братя Чапек. Играта с любовта е фатална. Суфльор Маргарита Венкова. Адаптация Вероника Благова. Пред вас бяха най-големите артисти, потомци на героите. Вили Чаушев, Ириней Константинов, Петър Гюров, Живко Гарванов, Итко Финци, Ангел Георгиев и прелестните Анета Сотирова и Илка Зафирова. Помагаха им Петър Василев, Валентин Йорданов, Виолета Топалова и Цветанка Господинова. Трупата бе вещо ръководена от Любов Карабойчева.